кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Церемония «Спортист на годината». Номинации и награждаване в категория «Момичета и момчета». И така, категория «Деца» първо място, Валентин Илиев. Аплодисменти за Валентин Илиев! Очакваме го тук на сцената. Браво на Валентин Илиев! Неговите успехи ще продължат и през тази година, в това нямаме никакво съмнение. Отново аплодисменти за нашия призьор в категория момичета и момчета, Валентин Илиев. Чувствам се много добре и щастлив с това, което съм постигнал за 2022 година. Какво ти предстои от тук насетне като участие в най-близък план и така най-отговорен? След две седмици имам републиканско първенство в Горна Оряховица и да видим там как ще се представим. Очаквана ли беше тази награда за теб? Да. Имах доста успехи за 2022 година и това беше, да. Какво си пожелаваш за тази състезателна? Пожелавам си да имам още много успехи и до другата година пак да стана спортист на годината. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.